Крила. Чувствам нещо странно на гърба. Сякаш поникват ми крила. Чувството е хем болезнено, хем приятно. Някак си е даже необятно. Защо решили са на мен да ги дадат? Светът е толкова шарен, пъстър и градът изпълнен е с хиляди души. Кажи, защо избра мен ти? Пъстрите пера да ми дадеш. Днес в бяло, утре в синьо, в други ден в лилаво да преливате и чувството на лекота да дават, като на перце. Усещам ги тъй мощни, силни и не чувствам тежестта. Даже вярата приижда и вече съм готова аз да полетя. Там високо в синьото небе, даже мисля, че мога и отвъд с звездите и небето да се слея и в едно с тях да заживея. 6.3.2025 година. Село Ярчево.